Здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Днес ще си говорим за всичко, което знаем за сезон 4. Сезон 4 ще започне само след около месец на 19 септември, поне сега това е официалната дата. И всъщност имаме доста ликове и неща, които знаем за сезон 4, така че днес ще си говорим за тях. И така, когато ви хареса, не забравяйте да ставите пълно лайкче и може да споите код Кокимоно в iTunes, ако искате да ме сапортните. Така че сега нека започваме. Първо искам да кажа, че нищо от това не е на 100% гарантирано. Това са главно ликове, спекулации, така че имайте го на предвид. И така, първо започнем с тематиката на сезона. В миналите два чаптера, сезон 4 винаги е бил супергеройския сезон, така че има ли шанс за трети път поред да получим супергеройски сезон за сезон 4? Според мен шанса е много малък. Не е невъзможно, естествено, но според мен ще е доста тъпо да правят отново супергеройски сезон. Това вече го направихме два пъти. Няма нужда. И така или иначе получаваме страшно много Marvel скинове постоянно в играта. Вече казано, малко ми е писнало от супергерои. Не съм напълно против сезоните, които са с колаборации, но аз лично се надявам да не е супергеройски сезон, а да е нещо по-оригинално. Но това не означава, че няма да получим никакви Marvel скинове. Напротив, точно обратното е. При известно време Доналд Мъстърд потвърди, че имат планове да работят заедно с Marvel за още много години напред, така че очаквайте още много Marvel скинове. Някои герои из отделя на Marvel, които има голям шанс да дойдат във Fortnite, са Модок и Маус Моралес. Така че със сигурност няма да свърши скоро колаборацията между Marvel и Fortnite. Другото нещо е нещо, което леко ме притеснява. Това защото в сезон 4 има шанс да получим нови роботи. За сега името им е Blade Hawk. Имат абилити, което ще може да блоква, предполагам, че може да блоква патрони. Ще има две различни оръжия за стреляне. Ще може да бяга и да презарежда. Това е което знаем за сега за робота. Честно да ви кажа, не е много тайна, не съм фен на роботите, под която е да е форма в Fortnite. А според мен роботите тотално развалиха сезон 10 на чаптер 1, когато за първ път ги добавиха. В сезон 8 на чаптер 2, когато ги върнаха, не бяха толкова лоши, честно казано, тъй като бяха много по-нърфнати и не бяха толкова силни. Просто се надявам, ако имаме нови роботи, да са просто балансирани. Това е, нали, нещо, което искам. Но да, има шанс да получим отново роботи в играта. Друго нещо, за което знаем от известно време, е естествено First Person мода. Оригинално предполагахме, че First Person мода ще излезе в сезон 3. Това изглежда, че няма да се случи, така че най-вероятно ще го получим в сезон 4 или малко по-късно, но Epic активно работят върху този мод, така че много се надявам да го получим колкото се може по-скоро. Другото нещо, което според мен е може би най-голямото нещо, което ще дойде в Fortnite, това е новия креатив. От CEO-то на Epic Games, Tim Sweeney, знаем, че новия креатив би трябвало да излезе до края на годината. Сезон 4 ще бъде вероятно или последния сезон за тази година, или предпоследния, тъй като има шанс декември месец да излезе сезон 5, но най-вероятно новия креатив ще излезе по някое време в сезон 4. Сега дали ще е в началото или по-нататък при сезона, това няма как да го знаем, но е горе-долу гарантирано, че ще излезе до края на годината новия креатив. И според мен това е бъдещето на Fortnite, тъй като новия креатив чрез модването ще им даде възможността да правим всякакви различни неща и просто контента, който ще получим, ще бъде като цяло безкрайна. Така че това е нещо, за което аз всъщност съм най-хайпнат. Също така, хора, ако все още не са абонирали за канала, може да го направите. Над 58% от хората, които гледат това видео, не са абонирани, така че може да се абонирате, тъй като няма само няколко секунди. И така помагате много на канала. Също кажете ми долу в коментарите, за кое от нещата, за които говорим, сте най-хайпнат. Друго нещо, което си мислихме, че ще излезе в сезон 3, но сега изглежда малко вероятно, са скейтбордовете. Всъщност имаме анимация за това как са карали един от тези скейтбордове и също в играта Epic добавиха рампи и други неща, на които принципно може са карат скейтбордове, но за сега няма никакви признаци за това, че ще добавят всъщност скейтбордовете в този сезон. Така че вероятно, ако не ги получим в сезон 3, ще ги получим в сезон 4. Следващо нещо е всъщност доста хайп и това е, че импулс границите са почти гарантирано са върнат много скоро, тъй като звука на импулските е променен. Имат нов звук. Така че шансът да се върнат е много голям. И това ще е нещо много голямо, особено за Zero Builds. Друго много интересно нещо е възможността да контролираме NPC-та. NPC-та до сега, често казвам, не са били най-полезното нещо, като наемиш NPC. През повечето време просто обикалят и не правят нищо, но изглежда, че може да управляваме по някакъв начин NPC-та, да им даваме команди, да правят някакви работи. И това нещо най-накрая може да направи NPC-та малко по-полезни. Също така има голям шанс да получим Luke Skywalker като скин и като бос.
босс в играта. Естествено, в този сезон получихме Дарт Вейдър и има ликове за това, че получим и Люк Скайуокър. По време на сезон 4 ще бъде Хелоуин, така че естествено ще получим и Fortnite Mers евент по това време. Fortnite Mers принципно е един от най-яките евенти, които Fortnite правят, и има ликове, че имаме хелоуински бос по време на Fortnite Mers. Естествено, нямам и на идея точно какъв ще бъде този бос, но това ще бъде доста интересно. Другото нещо, което всъщност е по-скоро Easter egg, но все пак искам да го споменам, е това, че тематиката на другия сезон може да е малко по-тъмна. Ето какво имам предвид. Всеки сезон Fortnite пускат снимка на Battle Bus-а. В Chapter 3, сезон 1, снимката на Battle Bus-а беше доста светла, тъй като в снимката слънцето те първа изгрява. В сезон 2 на Chapter 3 слънцето е вече изгряло и е горе-долу към обяд. В сезон 3 на Chapter 3 слънцето вече залязва. Така че в пътя на логиката в сезон 4 би трябвало вече да е нощ. Това какво означава, нямам си на идея, но е просто интересен истерек, който може би ще е свързан по някакъв начин с тематиката на сезона. Отново дълго време имаме ликове и за колаборация с Family Guy. За сега нямаме никакви официални потвърждения за това, че се случи, но ще бъде доста яко. Сега си поговорим малко за историята и това какво може да стане в следващия сезон. За сега в сезон 3, за жалост, нямаме много история. Историята като цяло е, че кроните на дървото отиват и кръптват някои от локациите. Вероятно лошия, който видяхме на края на трейлера за сезон 3, вероятно ще бъде един от злодеите в сезон 4, ако не се сбием с него в сезон 3, но за сега изгледа, че в този сезон евент няма да има, така че вероятно този злодей ще продължи да бъде фактор и в следващия сезон. Също не спомена и Джино. Джино е естествено лидера на Imagine Order. В края на сезон 2 видяхме как Foundation и Jones тръгнаха да търсят Джино и от тогава не сме чували нищо за тях, но Джино вероятно ще бъде главният злодей в Chapter 3. Сега дали ще го видим в сезон 4 или не, не съм сигурен, но се надявам, че ще видим нещо от Джино в следващия сезон. Друго нещо, което от много време беше ликнато, са ключодържатели за оръжия или талисмани, както искате как го наречете, но до сега не са го добавили, тъй като честно казано, така или иначе много не си виждаш оръжието, докато играеш и няма лойка от тия неща. Обаче, ако добавят всъщност First Person Game Mode, много по-хубаво ще може да си виждаш оръжието и тогава вече има повече лойка да го добавят това като нов козметичен айтъм за оръжията. Така че това може да го видим евентуално, когато дойде First Person мода. И последното нещо са моторите, които също бяха ликнати преди известно време. Даже в трейлера за сезон 3 видяхме мотор, обаче за сега, за жалост, мотори все още няма в играта. Така че вероятно просто няма ги пуснат в сезон 3, а ще ги изместят в сезон 4. Така да, хора, това са всички ликове и неща, които знаем за сезон 4. Както казах, нищо това не е 100% гарантирано, но много от тези неща според мен са доста яки и се надявам, че ще ги видим колкото се може по-скоро. Така да, хора, аз бях Хакимон, ме ще гледахте и ще видим следващия път. Тъй, че от тогава.